Здравейте, здравейте хора, аз съм Digital Crazy, днес ще снимам една Hero Zero и да, няма да започвам от първи левел. Всъщност може да започвам, обаче тук ще снимам по-често. И да, сега да атакуваме някой. В принцип аз атакувам от тук, намирам си някой, дето е пред мен, някакъв малък левел и го атакувам. И да, не гледам битката. И да. Сега първо, нали, тук ще атакнем няколко, преди малко тук атакнах. Там, преди там някъде 20 минути, ако не се лъжа. Трябва да видим това е пас. Брат, теб няма да те атака. И теб няма. Тая пактус си точно зад мен. Съжалявам, ако се чувам тихо. Къде ми е микрофона? Да, не съм слушал, защото ви казах къде ми е микрофона. Валера са това пък. Там го е написал Валера за. И да. И сега да започнем с мисия. Тука те съм ги схъбил май, да. И да. Тук преди малко имах 1 милион, но го изхарчих. Абе, къде... Ето така даже писах, да. Да, тук преди малко, защото казах, нали, да напишат YouTube. И да, тук качвам един клип и още се обработва. Аз го пуснах преди малко. За втори път се обработва. И преди да почна клипа, пуснах да се обработва. И да. И това няма. Няма. И да, както и да е. Линк на канал. И да, искаш коментария. После ще ти правя. Да. Чакайте хора да го рефрешнем, за да не пиша, нали, сам на него. А това още не се инсталира. И да, сега няма да правим само едно и също. Предлагайте, ще снимам на Чейз. Да, тук имам си Camtasia за обработване, това как, нали. Извинявайте за гласа, обаче съм леко болен.
Да, това да го махнем. Това няма. Що влизам тук? И да се продължим с Hero Tutorial. Както казах, предлагайте игри. И да. 6000 да се го купим. Да, хора, който играе, нали, Hero Zero, нали, да ми пише. Виднай съм. Който не знае. И да, надявам се да ви харесва, което правя. В смисъл, по-нататък ще има не само на CS Warzone, нали, CS 1.6. Ще има CS с Rambo Jumbo, може да го посетите него. И да, тук се имам пълен с снаряди. Даже ще купя още. Че да им пиша, че сега снима. И да, тук съм си пълен с снарядки. Имам ли затъка в лигата? Чай стига. Да, трето съм, въпреки, нали, за това ниво. И да, хора, имам две такис, мога да си го използвам, обаче според мен това е много по-хубаво, защото вижте сега показателите ми. Вижте сега. Нали така, като се сложа това, Брутус, стига. И това много ме намалява, обаче се чудя дали да си го оставя или не. На мен повече това ми харесва, защото има по-голям, всичко е почти равно. Не почти се равно, две таки равни и две таки равни. Те са едно към друго, това почти. Да. И нататък ще има много по-яки клипове. Утре в 12 часа ще ви покажа, нали, битките. Това, дето ни дава 5 дни. Отбърна накрада малко опит, малко монети. И да, срещу пчеличките, те всъщност са на... Не знам на кое място. Ние сме дали на 5-то, това препознах да... И хора, отбързо казвам мацкам, но първо не дейте коментирайте, нали, смисъл, че е така името. Защото... Да. Може би ще да по-яко да. Тук вижте, спрете си го и си прочетете първо какво пише в описанието. Сега ако сте го изгледали, нали, знам, че сега съм нов, обаче ако сте го изгледали, някой ще напише, примерно, ти си в маска, ти мацка ли си, ти момиче ли си и така. Това са много як отбордажи. Аз не гледам името, просто гледам да се силя на отбора и... Да. И да, сега пчеличките пропуснах да кажа на кое място са. Те са някъде тука. Къде са тебе? Пчеличките. Те са на 6. Не ги виждам. И да, и смятам да преключвам до тук с този епизод и да не да ви харесва клипа, абонирайте се, дайте положително воден клипа и чао!